Приказно, човек. Приказно. Ето. Още един много добър пример. Новите павета, наредени по европейски стандарт. Така трябва да е по проект. Тук имаме, така като гледам, 5 см. За сега. Тепърва най-вероятно ще има и по-сериозни пропадания. Тохни ръката? Ето. Ръката тук си минава съвсем свободно, локвата. Тук даже е по-сериозно, може да видим. Тук мога и кръка да си пъкна отдолу си. Айде, стой, не? Гледай какво става. Ето. Харесва ли? Това нещо го плащаме ние и вашите родители всъщност. Пък после ще го плащате вие, защото той кредит е за май около 15 години, тъй че вие ще го плащате. Със сигурност може да е по-качествено. 100% би следвало да е по-равно, по-право, успоредно да спазват някакви равнини, защото тук в момента, ако почнете да се заглеждате по-внимателно, на много места са много криви паветата. Има разминавания в нивата, съответно и такива места има навсякъде. Вие като млад човек мислите ли, че е нормално 3 месеца след края на ремонта да имаме такъв резултат в крайна сметка? Не. При положение, че идеята е да се реновира и да се възобнови мястото, не е редно след толкова кратко време да се налага пак. И какво правим сега? При положение, че е свършен факта, какво правим сега? Какво се изисква от нас, ако сме наистина граждани с гражданско мнение, дейни, европейци? Какво трябва да направим, за да изискваме от институциите някаква реакция? Как да ги накараме да действат нормално и да ни предоставят една нормална среда? Единствено чрез гражданско участие може да ги притикнем към някакво действие. Освен да протестираме, да изразим недоволството по такъв начин, че то да не може да се игнорира, друг начин не виждам. Нали може да си говорим? Да. Ти ученик ли си? Ученик съм. Скоро обаче, може би ще имаш право да гласуваш. На колко години си? Вече имам право. Така ли? Да. Значи ти си всъщност 12 клас. Да. Завършваш. Това е важното да се гласува. Оттам пресича всичко. Значи първо отиваме, четем внимателно листите, четем внимателно програмите, избираме кой ни харесва, отиваме и гласуваме. Когато не ни харесва това, което се прави от тези, за които сме гласували, отиваме и протестираме. Но няма как да се оплакваме без да сме гласували. Съгласен съм. Защото там пресича и започва всичко. Първо гласуваме, после си съответно изискваме правата и си защитаваме нашето гражданско място на този свят. Освен това е много важно и публиката да има и доверие в изборите, да имат доверие, че ще се проведат честни избори, иначе те не виждат смисъл. Имаш ли усещането, че изборите ще бъдат честни? Трудно е да имам такова усещане при текущите политически обстоятелства, но важно е да имаме надежда. Според мен е важно всеки път да се гласува, защото ако в крайна сметка, ако нямаме избирателна активност, няма как и да имаме промяна. Така че и освен това има един друг момент, при който изборите е по-лесно да се манипулират, когато няма избирателна активност. Или е ниска избирателната активност. Да. Значи надеждата е в младите хора. Когато младите хора мислят като теб, когато са дейни и когато не оставят съдбата си в чужди ръце, да ги мачкат, да ги тъпчат и да се гаврят с тях, тогава вече можем да очакваме и някакво по-нормално управление и по-светло бъдеще за всички нас. Да. Това е надеждата. Хора като теб и като твоите съученици и твоите връстници също да са дейни и да мислят и да дават пример на останалите около себе си. Защото не всичко е чалга, не всичко е TikTok, не всичко е Facebook. По-скоро трябва да живеем в реалния свят и да го градим такъв, какъвто ние желаем да бъде. Напълно съм съгласен. В такъв случай, радвам се, че се видяхме. Аз също. Жив и здрав. Добре. И до нови срещи.
Има надежда и тя е в младите. И когато младите се хванат в ръце и вземат съдбата си всъщност в собствените си ръце, тогава ни очаква светло бъдеще.